Казвам, съм на 69 години. И дойдох много пълна. И не може и да вървя. Заболяха ме краката и почна да куцам и ме е срам да излизам из града. Благодарение на Димето да я видях, да ме вземе в клуба и ходихме после в Припетя долу и правихме упражнения всеки ден. Пихме алоя, пихме чай, шейк, гимнастика и аз, благодарение на всичко, хвърлих бастуна. О, аплодисменти! Хвърлих бастуна и знам вече колко пъти да се храня, колко пъти вода да пия, колко литра вода да пия. И колко да е красива. Вижте я само, вижте я. Тя е нашето бижу. Аплодисменти за Вили. Искаме ли такива резултати? Колко слабна грама беше? Ами 6-7 кг съм ослабнала от тогава, от когато съм почнала да ходя. Вили, кажи кога дойдеш? Ами че колко време най-редовно ходих някъде около 3-4 месеца. Ноември месец започна и в началото Да, идваше на всеки края ден, на много ноември редовно. беше, да. Всъщност, когато получи резултата, тя идваше всеки ден. Да. Всеки ден ходих. Всеки ден идваше и тогава хвърли бастуна, Зимата сега вече... беше сняг, Да. ние се водихме и ходихме. Не ми беше близо тогава. Да. Ами долу при Петя ходихме. Да, точно така. Браво!